Thank you.
chance. Haydi bakalım. Haydi. Haydi. Buyursun kos. Hadi. Zagaj çok oldu. Zagaj. Hadi bakalım ya. Yapalım. Mı senin gittin? Thank you.
Para
Да, уважаеми гости, очаквам всички вас на нас сега на едно кръщно голямо поро. Доколкото помня, кръстник е малко танцор, така че викаме тези неща. Първо ще кажем на здраве на кръстника. Здраве на всички! То това ще има състоянието и може да поведе първо да поро. Всички гости са здраве на кръстника на порото. I'm
Thank you.
път не минава най-съкъсник с добра дарова яла. Сега започва поднасянето на даровете към кръстниците. Отцорите готови ли са? Маестро музика моля. Айде, кръстник! На здраве!